Добър вечер, София! Добър вечер, дами и господа, уважаеми телевизионни зрители! Добре дошли в реновираната ASICS Arena, град София! Тази вечер предстои да видите 8 професионални срещи. 4 в формат К1 и 4 ММА. Организатори на това грандиозно събитие са двама от най-титулованите бойци на България. Даниел Илиев и Георги Валентинов. Те са си поставили за цел обединението на спортовете К1 и ММА в поредица от професионални турнири под името Grand Fight Arena. Добър вечер, уважаеми зрители на B1B. Намираме се в ASICS Arena в София, където ще проследим турнират Grand Arena 1. Ще наблюдаваме 8 зрелищни срещи, 4 под формат К1, кикбок, професионален кикбокс и 4 под формат ММА, смесени бойни изкуства. Аз съм Радослав Бокоров, тази вечер ще бъда вашия коментатор. Турнират Grand Fight Arena се организира със съдействието на Българската федерация по ММА и Българска конфедерация по кикбокс и муай тай. Първата среща, която ще видите тази вечер, е извън официалната файт карта. Тя ще се проведе по правилника на К1, 3 рунда по 3 минути, категория до 85 кг. В червеният ъгъл, Жулиен Маринов. Първата среща, която ще наблюдаваме, уважаеми зрители, за тези, които не знаят, подгряваща среща, това е среща извън официалната карта. Тя се води реално срещу 0. Общо стават 9 срещи с нея, но тя, нали, както казахме, не е от официалната карта, за да могат създателите да се приготвят. Тя ще бъде в стил К1, професионален кикбокс, 3 рунда по 3 минути. В категория 85 кг. Първи на ринга излиза състезателят от червения тъгъл, Жулиен Маринов. Поради причината, че това е и подгряваща среща, състезателите ще бъдат с каски. Това ще се води полупрофесионален матч. Както виждаме, също носят и протектори на крака състезателите. В синият ъгъл, Любо Делев. След този трак няма да има други по темата. Левски, София Запад е емблемата. Втори на ринга, дами и господа, Любо Делев, представител на София Запад. Тегло 85 кг, височина 1,89. В статистиката си Любо Делев има 4 победи, 1 загуба и 0 равенства. Не е след да се оглеждаш, кои сме ние,
ние, сигурно се сещаш. София Запад, по-добре да се обреждаш. Кои сме ние, глава надолу свеждаш. София Запад, не е зле да се обреждаш. София Запад, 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 София Запад. Наредени на стадиона като римски легион. За нас Васил Левски е като цар на трон. От смелостта ни враговете си мерят фазите. Колко и ни мразите, 100% ще загазите. Сектор бе, чест ръцете сме божите. Тръмф очите на вълможите, на вложите. 25-та титла. В червеният ъгъл от клуб Сезан Стара Загора с лично тегло от 85 кг. Жулиен Марино! Срещу него в синият ъгъл от София Запад с лично тегло от 85,500 Любо Теле! Срещата ще се играе по аматьорския правилник. Три рунда по 2 минути с протектори. Рефер на двубоя Радослав Петров. Чуваме феновете на Левски, разбира се. Окуражават своят съотборник и начало на рунд номер 1. Доста агресивно почнаха и двамата състезатели. Маринов, както виждаме, има ръстовото преимущество. По-високият състезател от двамата ще се опитва да поддържа по-далечна дистанция. Делев от своя страна опитва да скъси, пласира по-къси, по-силни удари. Успя да пласира няколко успешни куршета Делев. Опит за летящо коляно на Маринов. Много добро дясно курше на Делев. Взема центъра двамата състезатели. Опитва да държи дистанцията Маринов с лявата ръка. Както казахме, той има ръстовото преимущество, ще търси този тип игра, хайкикове, високи удари с крака, дълги прави удари, майгерите пушкикове да се опитва да държи Делев на дистанция от себе си. Делев, както казах пак по-рано, ще се опитва да скъси дистанцията, той ще бъде състезателят, който ще пласира по-мощни, по-тежки къси удари. Опит за лоу кик на Делев. Маринов рано успя да го разпознае и да блокира с предния си крак. Страхотно задно майгери на Маринов. Добро странично малаше в трупа на Маринов. Клинч. Ще бъдат рестартирани двамата състезатели. По правилникът на К1 нямат право на работа в клинч. Затова винаги, когато се прегърнат за разлика от както е примерно правилника на Muay Thai, ще бъдат рестартирани от главния арбитър. В правилникът на К1 клинчът не се толерира. Финтове на Маринов с краката. Повдига, след което най-вероятно ще последва шут. И край на рунд номер 1. Както казаха по-рано, това се води полупрофесионална среща, ще бъде в правилникът на аматьорския кикбокс на К1, 2 минути по 3 рунда, докато професионалистите играят на 3 минути. Ето тук видяхме няколко добри серии на Делев с крошета. Тук видяхме опита за летящото коляно на Маринов, след което последва клинча и бяха рестартирани двамата състезатели. Ха-ха-ха!
Начало на рунд номер 2. Отново Майгери на Маринов. След това опит за летящо коляно. Опит за страничен шут на Маринов. Бе добре блокиран от Делев. Сега Делев успя да скъси дистанцията, опита да пласира няколко бързи удара с ръце, но Маринов успя да ги блокира. Страхотен десен прав на Маринов. Опит за дясно круше след това. При това последва и шут в трупа. Добро коляно и дясно круше. Изтърва Маринов тук обаче няколко крушета. Често срещу нещо при аматьорите. Каската да падне. Главният арбитър спира времето. Единият състезател отива в неутралният ъгъл, докато бъде нагласена каската на опонента му. И отново бе пуснато редовното време. Страхотно задно малаш на Маринов. Както казах и ще го кажа отново, той ще се опитва да държи боят в дълга дистанция. Има огромно ръстово преимущество пред Делев. Много добри задни лоукикове наблюдаваме в предния крак на Делев. Опит отново за задно круше на Делев. Рано блокиран от Маринов. Добро задно Майгери на Маринов. Поизмориха се като че ли двамата състезатели. 15 секунди остават до края на рунда. Може би увеличаване на темпото на Маринов ще му донесе и рунд номер 2 в очите на съдиите. Добър десен прав на Маринов. Трябва да внимава с това скъсяване на дистанцията. Точно това е играта, която Делев търси. Добър преден локик на Маринов и край на рунд номер 2. Ето тук опитът за летящо малаше на Маринов. Удар със скок страничен. Имаше за цел да попадне в главата. Тук е много добра комбинация от прави удари на Маринов. Беше засечен обаче с дясно круше. И последният рунд ще наблюдаваме в тази среща. Рунд номер 3. Начало на рунд номер 3. Страхотно малаше в трупа на Маринов. Последвано веднага и от задно Майгери. Много добра комбинация. Десен прав имаше след това отново. Дясно Майгери отново в главата на Делев. Маринов успя да намери ритъмът, за да пласира. Много добри комбинации в началото на рунд номер 3. Отново Майгери в главата, трето поред вече, само за една минута. Трябва сега, според мен, Маринов да се изтегли от ъгъла. Точно там е мястото, където Делчев иска да го закара, да го пресира, да скъси дистанцията, да може да нанася удари. Много добро коляно в главата на Маринов, на Делев. Пласирано от Маринов, поизмори се Маринов като че ли. Почна доста често да сваля ръцете си. Според мен, за да спечели Делев този матч, трябва
да нокаутира съперника си. Добра комбинация на Маринов, отново последвана от Майгери в главата. Търси колена, нещо доста характерно за по-високите състезатели. Много добра дясна балтия на Делев. Както виждаме, доста се измори Маринов. 10 секунди до края на мача. Добра последна комбинация на Делев, но не мисля, че ще му бъде достатъчно да спечели мача. Доста повече шутове, повече колене успя да пласира Маринов. И край на рунд номер 3. Сега ще видим, но все пак, как ще оценят мача и съдиите. Победител с 3 на 0 съдийски гласа е бойцът от червеният ъгъл Жулиен Маринов. И както предположих, драги зрители, успя да пласира повече удари Жулиен Маринов. Не трябва Делев да ни доволства. Маринов беше по-активният състезател, успява пласира повече удари с крака, повече удари с колена. Може би в бокса може да се каже, че бяха леко равностойни, но Маринов според мен си свърши работата повече от добре. Първата официална среща за тази вечер ще се проведе по правилата на К1, 3 рунда по 3 минути, категория до 77 кг. Червеният ъгъл, Кириакос Карампелас. И уважаеми зрители, вече сме в среща номер 1 от официалната карта, която ще се проведе отново по правилника на К1. Категорията е 77 кг. Вече ще наблюдаваме професионален матч. 3 рунда по 3 минути. Първи в червеният ъгъл излиза гостът Кириакос Карампелас. С доста сериозна статистика наблюдаваме гръцкият състезател. 16 победи, 3 загуби. В синият ъгъл Християн Корунчев. Неговият опонент Християн Корунчев от синият ъгъл. Непобеден до момента, с статистика в професионалният кикбокс от 3 победи. Наблюдаваме и в ъгълът на Християн Марио Кирилов, многократен пейски шампион, световен шампион в бокс и муай тай. Само да те почна, мръсно животно, жадно за кръв. Пред мене няма никой, винаги ще бъда пръв. Глава.
това не сваля, мудря ми не повтарям. За това съм шампион, направен съм от стомана. На ринга господар съм, Мишко, скри се във ъгъла. Добре дошъл в ада, добре дошъл в пъкъла. Главата ти късам, за моята колекция доминирам на ринга. В червеният ъгъл от Татина, Гърция, стегло от 77,500 и ръс от 175 см. С официална статистика 16 победи и 3 загуби и един равен матч. Кириакос Харамбелас! В синият ъгъл от София с ръст 185 и тегло 76,800 е световният шампион по кикбокс за 2017-та. С официална статистика от 3 победи и нито една загуба, Християн Корунче! Християн, дами и господа, световният шампион за 2017 по кикбокс. И начало на първи рунд. Християн, както виждате, обратен гард. Кириакос с нормален гард. Добър опит за задно малаше в главата на Християн. Доста виждаме Християн, доста рязък, доста експлозивен състезател. Кириакос от своя страна в момента се опитва да загради Християн в един от ъгълите, евентуално да пристира някоя по-дълга комбинация. Много добър опит за задно малаши и на гостът от Гърция. Подхлъзна се, няма проблем, съдята ги спря, рестартира ги отново, започнаха боя. Много добър заден прав в главата на Кириакос, добре пласиран от Християн. Както казах по-рано в първата среща, правилникът на К1 не толерира работата в клинч. В мигът, в който двамата състезатели се вкопчат един в друг и започне някаква работа в клинч или на удари, ще бъдат рестартирани от съдята. За разлика, примерно, както е в Муайта, където е позволена работата в клинч, лакти, колени. Много добра комбинация, завършваща с коляна на Християн. Опитва отново, както казах по-рано, Кириакос да се опитва да го загради в някой от ъглите, където да може да работи с по-дълга комбинация. Добро задно малаш на Християн, последвано и от задно малаш на Кириакос. Виждаме ръстовото преимущество е за Християн. Той е по-високият състезател от дваната. Не веднъж вече се опита да пласира коляно директно в главата. Отново клинч, ще бъдат рестартирани. Трябва да внимава, много, много добър ляв прав в главата на Кириакос. Бива отброяван нокдаун в момента. Много добре се изтегли назад Християни, когато Кириакос се опитва да го последва право напред, успя да го засече с задната ръка директно в брадата. Въпросът е дали Кириакос ще успее да се възстанови от нокдауна. За сега опитва да маскира, като изглежда свеши. Се движи повечко, обаче Християн успя да го извърти с сайстеп и да го приклещи за втори път във въжета. В момента търси Кириакос клинча, за да спечели няколко секунди да успее и да възстанови след поражението в главата от нокдауна. Отново горе-долу успявам да наблюдавам, че все още краката му са леко меки от удара. Християн, както виждаме от своя страна, не бърза, не се е втурвало да се опитва да завърши Кириакос. И тук наблюдавахме грешка, по принцип оставаха 10 секунди до края на рунда, но случват се и такива работи, даже на професионалния ринг.
Ето тук отново наблюдавахме комбинация от ляво Малаши и стегляне директно ляв прав. Тук ето видяхме Кристиан изтегли се, Кирякос го подгони и бе засечен с задната ръка. Право в брадата, тук отново страхотна комбинация, дясно-ляво круше, опит за коляно в главата на Християн. Отново същата комбинация. Тук нокдауна. Начало на рунд номер 2. Отново търси Християн да засече Киряко с задната ръка. Получава указания от ъгъла си Християн да финтира повече. Кирякос от своя страна отново се опитва да направи същото нещо, както и в рунд номер 1, да пресира Християн, да го закара може би въжета и в единия ъгъл, където да пробва по-дълга комбинация с серия от удари. Сега Християн обаче успя да го загради. Отново ползва същата комбинация, прав или курше последван от летящо коляно. Опит за задно лаваш на Християн, веднага последван от опит за задно лаваш на опонента му. Добър ляв прав, предно коляно, клинч, ще бъдат рестартирани. Опит за преден локик, рано спрямо от Кирякос. Търси Християн прав със задната ръка, което до момента му е донесло доста успех. Отново опит на Кирякос да загради опонента си. Втори заден прав в главата, няма да бъде отсъден нокдаун, хлъзна се Кирякос. Отново заден прав. Този път успя да намери според мен попадение, този заден прав. Малко не му достигна да успее да пласира и предното коляно в главата. Доста по-пасивен е Кирякос този рунд. Много е вероятно още да не се е бил възстановил в началото на рунда от нокдауна и сега получи вече няколко чести удари в брадата. Виждаме, почна да търси клинча повече Кирякос. Опитва се да възстанови. Тук опита се да нанесе удар от клинча, което в принцип не е позволено под формата на К1. Добре работи Християн. Спазва геймплана, държи Кирякос на по-дълга дистанция. Както казах по-рано, има ръстовото преимущество. По-високият състезател от дваната е по-дълги крайници, по-дълги ръце, по-дълги крака. Опитва да задържи мача точно там, където иска. Опит за бекфист. Далечко беше Християн, рано разпознат от Кирякос. Кирякос, както казах още в началото, доста сериозна статистика на професионалния ринг. 16 победи, 3 загуби, близо 20 мача. Сериозният състезател е гостът от Гърция. Ето това горе-долу е комбинацията, която носи успех на Християн. Заден прав, предно круше, доста често опитва да включи летящо предно коляно. Опит за задно малаш на Християн. Рано спряно от Кирякос.
два прави опит за шут в главата. Страхотен заден локик, вътрешен последва след това. Нещо характерно за състезателите с обратен гард. Когато, нали, реално се изправите срещу някой с обратен гард, е много често срещана ситуация именно задния локик да попадне в вътрешната част на предния крак на опонента, което е доста болезнено, уважаеми зрители. Нещо, което също Християн търси доста често, да пласира силен заден шут във вътрешното бедро на опонента си. Два последователни локиха от гостът от Гърция. Следвано от контра на Християн. В моите очи до момента Християн определено печели този матч. Отново опит за силния локик, за който говорих преди малко. Добър аперка в трупа на Християн. Опит за задно малаше. Трябва сега да внимава да не бъде вкаран във ъгъла. Добре се изтегли иначе Християн. Добри реакции. Усеща, че неговият опонент се опитва именно да го вкара във ъгъла. В последния момент успява с сайстеп да се изтегли от ъгъла. Много, за да успее да заеме центъра на ринга. Доста скоростна комбинация от два прави на Християн. Ето и отново задния локик, за който говорихме. Отново намери мястото си. Добро попадение на Християн. Опит за задно коляно този път. Една минута. Според мен е гостът от Гърция, за да спечели този матч. Трябва да нокаутира Християн. Християн доста прибрана, търпелива игра. От далечна дистанция, определено в моите очи, печели този матч. Опит за предно високо малаш на Християн. Трябва да рискува според мен Кириакос, ако иска да спечели този матч. Има не много време да работи, 20 секунди. Християн вече виждаме по-търпелива, по-прибрана игра. С сигурност знае, че печели този матч. Много добър ляв прав отново в главата, последно от задно малаш и просто страхотна дистанция държи Християн. Не спира да работи с удари. Постоянно кара Кириакос да се притеснява от тези дълги комбинации. И край на рунд номер 3. Според мен Християн направи достатъчно, за да бъде победителят в очите на съдиите. И трети рунда. Но виждаме заден прав, предно курше, втори заден прав и опит за предно летящо коляно. Една от комбинациите, които Християн използва доста често в този матч, която му донесе и доста успех. Тук отново опит този път за задно коляно. С 3 на 0 съдийски гласа е състезателят от синята гал Християн Корунче. И 3 на 0 съдийски гласа за Християн. Убедителна победа. Доста добра, сериозна победа над опонент, който има. И член на управителен съвет на Българската конфедерация. Много, много повече опит от него. Страхотна победа за Християн и за неговата статистика. Официална среща за тази вечер ще се проведе по правилата на ММА. 3 рунда по 5 минути, категория до 84 кг. В червеният ъгъл Жоао Пауло де Карвальо. Втората среща, уважаеми зрители, която ще наблюдаваме, вече ще е под правилника на ММА. Смесени бойни изкуства. 3 рунда по 5 минути. Първи на ринга ще излезе гостът от Бразилия. Жоао Пауло де Карвало с тегло 84 кг, висок 187 см. Статистика в професионалния
ММА нажелал 6 победи, 4 загуби. В синият ъгъл Мариан Димитров. Неговият опонент и домакинът от София Мариан Димитров с тегло 84 кг и 500 грама, височина 182 см, статистика в професионалния ММА за Мариан. 8 победи, 2 загуби. Бивш състезател по самбо и бойно самбо е Мариан. Добре дошъл в България, това е моята страна. И тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо в планината. Пусти се и на плажа, там е и килата. Както виждаме в неговия тъгъл, многократният световен европейски шампион по самбо и бойно самбо Росен Димитров Близнака. Както разбира се, един от най-успешните ни професионални ММА състезатели. Защото нашата държава обича много нужда. Дойде време, знай, тук ще има други нужди. Собствената ни държава, ние ще сме си чужди. Дух ще реже хляба и ще пише правилата. Не подавайте земята, така пречиш на децата. В синият ъгъл от Пауру Бразилия с височина 177 и тегло от 84 и 100, бойца от Тим Ноугера, Жао Пауло Бомба де Карвальо. Срещу него в червеният ъгъл от Стара Загора с ръст 182 см и тегло 84 и 500. Е многократният шампион по бойно самбо. С официална статистика в ММА 8 победи и 2 загуби. Мариан Димитров! Рефер на двобоя Росен Русев. И начало на рунд номер 1. Ръстовото преимущество като височина и дистанция определено ще има Жуал. Той е по-високият от двамата състезатели. По-силният и експлозивният. Както се вижда и до момента е Мариан. Успява Мариан рано да скъси дистанцията. Страхотна работа с къси куршета и апрекати в главата на Жуал.
честно казвам, още съм учуден, че желаваме на крака, отнеси доста удари, само че трябва сега Мариан да внимава с този тайклинч, главата му да не бъде наведена и да последват удари от колена. Жуал, както казаха по-рано, е състезател на Тим Ногера, един от най-големите ММА клубове от Бразилия в света. Ще опита Жуал да държи по-голяма дистанция, защото е като височина ръстово. Състезателите с по-голяма дистанция, обаче Мариан успя много рязко да пласира едно късо круше, след това последваха още 2-3 крушета и просто Жуал, според Росен Русев, не можа да възстанови нокаут. Още в началото на срещата Мариан успя да вкара една такава дълга комбинация, да скъси бързо дистанцията, да нанесе няколко силни удари в брадата на Жуал. И видяхме още с втората такава комбинация, успя да приключи мача. И победа номер 9 за Мариан. Както виждате, на Карвао все още си му е трудно да се възстанови от тежките удари на Мариан. Добро спиране, според мен, на главния арбитър Росен Русев. Рефер с много сериозен опит. Че някак си загубили сме българския дух. Добре дошъл в България, това е моята страна. И тук обичаме да ходим с дигната глава. Добре дошъл горе, високо планината. Пусти се и на плажа, там е и килата. Тук е до кожа, златните реки, а най-големи... Ето, виждаме, трудно ходи Жуал. Победител с нокаут в първия рунд. Състезателят от Стара Загора, Мариан Димитров! Подавайте земята, така пречиш на децата.